Здравейте, приятели! Включвам се вече в новата година, както обещах, за да ви покажа как да си изработите сами такава чанта с прежда Корд ярн и два цвята, ако желаете, а може и в един, в зависимост от желанието. Тя е много хубава, защото е по-плътна и, както виждате, ако я поставим, седи самостоятелно, дори с продукти вътре в нея. Достатъчна е големината, може да си направите по-голяма. Със сигурност изработената тук чанта не е с пълните 2 гранки от преждата. Просто аз лично реших първоначално да изработя в по-малък вариант за свободното време, да може да си поставите в нея телефон, кърпички. Ето, например, поставяме телефона, ако го сложим в легнало положение, виждате колко много място има в нея, така или иначе. А и когато сами решите да изработите чантата, ще може да я направите в големината, която на вас ви допада и ще е практична за вас в любимите ви цветове. Така, сега да продължим нататък и да не губим повече време. Това, с което ще започнем, е изработването на основата за чантата, като сега големината се определя основно от нея. Аз съм я изработила с 10 бримки в началото синджир и оттам нататък следва разширението с редовете. Ако ви искате по-голяма чанта от тази, по-дълга, тогава добавете повече бримки в първоначалното състояние. Значи в изработения вид, ето, тя е около 21-22 см. Така че може да експериментирате. Сега започваме, както казахме, с бримки. И даже за да ви покажа разликата, тази чанта мога да изработя в една идея по-голям формат, като увелича с 2 бримки. От 10 на 12, за да видите с колко ще се увеличи самата чанта. Да започваме. За мен лично основата ще е в този вариант, който избрах да ви покажа, ще е в пепел от рози и бежево, втория цвят. Така, започваме с основата. Оставяме известна дължина, за да може да имаме, когато прехвърляме опашката, да имаме в последствие с какво да работим, така че оставете, може би, ето така, такова количество. За всеки случай по-добре да има. Започваме. И така, това е основата, затягаме. И казахме, значи изброяваме. В моя случай първоначално беше 10, сега ще са 12 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12. Плюс една още 13, защото тя е за височината и започването на следващия ред, като сега тук е важно тази да си отбележим, за да може после по-лесно да я намерим. Ето така. Пак да покажем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12 плюс 1.
и отбелязваме тази +1 с маркера. Започваме да плетем ниски пълнежи от втората бримка натам. Не тази, която сме маркирали, не плетем в нея, в следващата. Изплитаме ниски пълнежи по този начин. Промушваме куката, изваждаме. Ако някой няма никакъв опит с изплитането, по-добре е да изгледа подробното видео, което имам за панерите. Там съм обяснила в детайли. За останалите продължете така и ще се срещнем на края на последната примка тук. Изплетах моите, в случая те са, може да ги преброим заедно, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и на 12-я сега ще изплетем три. В този, който е последната бримка синджир, ще изплетем 3 ниски пълнежа. Издърпвайте си добре тук, за да може по-лесно да ви се изравняват. 2. И сега следва третия. Опашката след малко ще обясним какво ще правим с нея. И продължаваме в останалата част от бримката, половинката, да плетем до края без последната ниски пълнежи. Така. Сега изплитаме в предпоследната бримка, ето тук, и за последната сега ще ви обясня там какво ще направим. Ето така. Пъваме хубаво, нагласяме. Така, това е първият ред. Сега тук имаме една въздушна бримка, с която започнахме реда. Ето тази. И това, което трябва сега да допълним, за да получим също 3, както имаме от този край, е още 2. Проверявам. Ето тук. В съседство трябва да е. Един нисък пълнеж и още един нисък пълнеж. Всъщност последния може да го забавим и да ги оставим ето така. Защо? Защото сега искам да ви приканя да си
докараме опашката до този край. Как? Като запълним ето тези дупки тук по средата, които се получават. Започваме последния начин. Прокарваме в тази първата дупка, където имаме 3 ниски пълнежа. Прокарваме куката и издърпваме бримка. След това в следващата, нека да си обърна, ето така, за да ми е по-удобно. В следващата тук промушваме куката, захващаме, изваждаме и веднага правим залепена бримка. По същия начин оплетахме панерите. В следващата промушваме, захващаме преждата, издърпваме и изплитаме веднага бримката. И продължаваме така до края. Ще се срещнем там. Така. Издърпваме. Вече сме на края. Издърпваме края да дойде отпред и в последната бримка, където оставихме недовършена последния нисък пълнеж, промушваме куката, захващаме този край и издърпваме го отзад. Ето така. И сега може да си го използваме като обикновена опашка, както правихме с панерите. Захващаме си отново последния нисък и недовършен пълнеж. Ниския пълнеж. Ето е опашката. Захващаме по този начин. Така. След което пропускаме маркираната бримка. Тя е ето тази. Това е едната част, тази е другата. Пропускаме я нея и съединяваме с следващото. Ето тук. По добре познатия начин промушваме куката през цялата бримка, захващаме, издърпваме от другия край, ето така, изваждаме я, нагласяме малко, обръщаме, промушваме куката през двете части на последната бримка отзад и захващаме по следния начин. Ако тук не е ясно от обяснението, пак приканвам да се изгледа подробно първото видео, където обяснявам снимано за панерите, как се изплитат всички основни бримки, които ние и тук използваме по същия начин. И така имаме завършен първи ред, нямаме дупки, както забелязвате. И сега може да продължим към втория, като там сега е важното да се каже, че ние ще трябва да правим увеличения. Къде ще бъдат увеличенията също? В тези 3 бримки, които имаме в последните изплетени бримки, ето тук синджира и в този синджир, ние имаме по 3 ниски пълнежа. Във всеки от тях ние ще добавим във всеки един от тях по 2. Сега ще продължим и ще видите как ще се получи. Значи, като за начало оставяме си опашката настрани и трябва да си вземем от кълбото да започнем бримка за следващия ред. Ето тази маркирана бримка за нас е важна. Да не я забравяме. Откъдето ни излиза края на опашката, оттам отново си вземаме бримка, което ето го това и се получава точно ето тази бримка. Тази ни е последната. Съседна, последната преди маркираната. В средата
Ето така. Ако забележите, бримката изглежда като V. В средата промушваме куката, намятаме спреждата и си вземаме бримка. Пак повтарям, това подробно е обяснено в видеото с панерите. И както казахме вече, правим една синджир бримка, след което изплитаме още веднъж в същото нисък пълнеж. Ето така. И в момента в тази бримка реално имаме два пъти изплитане. По същия начин трябва да продължим и с следващата, която си я маркирахме, за да не си я загубим. Ето я. Това е едната част, това е другата отгоре. Махам маркера. Ето така. И в нея, ето тук, само да погледна дали го направихме. Така, тази е към последната. Ето едната част на бримката, тази е втората. Значи тук по средата, ако трябва да си направим малко място, само за секунда. За да може, ето тук трябва да ни излезе. Под тази е първата, тази е втората и между тях двете трябва да успеем да прокараме. Ето тук. Точно. Малко съм я стегнала, когато съм изплела, така че и вие внимавайте, когато плетете. Ето, прокарахме го. Ето ни го закачения край за кълбото. Ще си издърпам сега, за да не си загубя бримката. Даже ето така ще направя по-голям. Готово. Една и трябва още веднъж. Веднъж като си направите място, после втория път е по-лесно. Издърпвате и втори нисък пълнеж. Така. До тук искам да маркирам ето тази, защото тя ни се явява същата като тази, в която сега последна за втори ред, в която сега изплетахме две бримки. Искаме да я маркираме, да я знаем, за да когато изплетем и последната бримка от втори ред, да не се объркаме. Ето така. И продължаваме от тук нататък в следващите с една, но пак ето тук. Така, продължаваме както казахме вече. Тук бяха две, тук бяха две и оттам насетне продължаваме с до края по един нисък пълнеж. Плетете така, докато стигнем до последната бримка с 3 ниски пълнежа в нея и ще се срещнем там. Така, ето ги и моите изплетени ниски пълнежи. Стигнахме последната бримка, в която имаме 3 ниски пълнежа и сега трябва тук във всяка една от тях да изплетем по 2 други ниски пълнежа. Ето го
първото място, където трябва да добавим по 2 ниски пълнежа. Ето я. Ето я втората. Ето я и третата тук. Тук, тук и тук. Така. Промушваме куката. Издърпвайте си, защото тук се изисква малко повече прежда, отколкото с правите единични ниски пълнежи. Затова може би издърпвайте повече, за да може да направим ето този необходим завой. Ето така, виждате, че и моите са по-дълги. И от тук също издърпваме, за да имаме. Така, ето ни е следващата. Това е едната част, това е другата. Плетем в средата. Първата. Ето и втората. Така. И последно. Ето това. Тук ги изплетахме. Сега в тази трябва да поставим, тъй като тя е част от тази първа бримка на първия ред. Помагам си. Ето така. Два ниски пълнежа. И оттам нататък продължаваме по обичайната схема от един нисък пълнеж до тук реално, където ще има доуточнение, но до тази включително, ето тази, изплетете всички с ниски пълнежи. И стигнахме край, както се разбрахме. С тази разлика, че в момента трябва да добавим ето тук още един нисък пълнеж, тъй като е част от бримките, които трябва да удвоим. И вече споменах за тях. Те са първата и последната от първия ред. Тук вече сме ги направили. И сега тази е последната, в която ще изплетем втори нисък пълнеж. Ето така. Завършваме с опашката по добре познатия начин. Захващаме я. Така. Това, което трябва да направим сега е да си вземем нова бримка, както вече казахме, под конеца. Вземаме се нова бримка за новия ред. Значи на последния ред как ще изплитаме бримките? Във всяка първа бримка ще изплитаме един нисък пълнеж от тези, в които имаше изплетени по два. Т.е. тук ще е един, тук ще са два, тук ще е един нисък пълнеж, тук ще са два, един, два. От другия край, като стигнем, пак ще повторим. Значи сега изплитаме в тази два ниски пълнежа. Ето така. Нагласиме малко бримките. В следващата ето тук един. Така. В следващата два. В следващата един.
Промуших го. Ето тук между двете трябва да е. Един. И в следващата 2. Може да ви се стори сложно, но всъщност не е толкова. Сами ще видите, като вземете да плетете. Това е единственото условие тук, за да може да направим овала. Иначе всичко останало става много лесно и бързо, като при панерите. И продължаваме с ниски пълнежи до тук, където е първата бримка с два ниски пълнежа в нея. Т.е. до тук изплитаме ниски пълнежи. Така, стигнахме до края на ниските пълнежи и сега трябва тук да повторим същата процедура. Започваме с първата бримка 1 нисък пълнеж, втората 2, 1, 2, 1, 2. И с това ще приключим с сложните. Те дори не са сложни. Ще приключим с специалните бримки, за които да внимаваме. Всички останали ще бъдат ниски пълнежи. Така. Първата бримка казахме е нисък пълнеж. Ето така промушете куката между тези две части на бримката. 1, следващата 2 ниски пълнежа. Пак внимаваме да е по средата. Така, втората. Сега следва един нисък пълнеж. Два ниски пълнежа. Ето така. Значи до тук имаме един нисък, два ниски, един нисък, два ниски. Последно един нисък. Един нисък. Два ниски. Само секунда да погледна. Да. Два ниски. Ето така. И сега най-лесният начин да проконтролирате дали всичко е наред е, виждате откъдето започнахме с опашката да запълним дупките, които се отвориха между двата ниски пълнежа от двата края. Точно виждате на това ниво са и специалните бримки. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Тук изплитаме всички нисък пълнеж и както вече казахме, в последната ще бъде също нисък пълнеж, защото тя се явява първа от двете специални бримки и там е нисък пълнеж. Ще се срещнем накрая. И последния нисък пълнеж. Ето така. Само че трябваше да го завърша с опашката. Ето ни опашката. Така. Сега можем мъничко да регулираме насам. Така. И сме готови. Може да съединим.
така. Стесняваме и сме готови. Сега, какво следва от тук насетне? Приключихме с нашата основа за чантата. Ето ни. Това е реално лицето. Това ще е отвътре. Ето така изглежда. Сега, следва да плетем от тук нагоре, да се качваме за първи ред, като ще плетем само в задната част на примката. И ще получим ето този ръб. Ако решите, може и да не плетете в задната част на примката, но на мен някак си ми изглежда по-красиво, ако го има. Затова ви предлагам. И сега започваме да плетем вече първи ред на чантата нагоре. Тъй като казахме, ще плетем в задната част на примката, ето тук ни излиза конеца, от тук трябва да си вземем, значи промушваме само в средата. Това е разлика от как сме изплитали до сега. До сега мушкахме отпред, сега ето по този начин, само в задната част. Вземаме си бримка нагоре и започваме в следващия, като промушваме през задната част на бримката и долната, ето тази, ето така двете, за по-голяма здравина. Издърпваме достатъчно. Имайте предвид, че първия ред винаги после започваме да плетем пак в сърцевината на бримката, така че дори да ви изглеждат големи, те няма да останат в този вид до края. Продължаваме. Ето така. Намятаме, издърпваме и сплитаме. Промушваме, намятаме, издърпваме и сплитаме. Продължете така до края на реда и ще се срещнем там. И стигнахме накрая. Ето я последната бримка за нисък пълнеж и съм готова да я завърша с опашката. Така, готово. Ето така. И започваме да вдигаме ниво, виждате, за вече височината на чантата. Следващия ред аз ви предлагам да правите по 3 реда. Започваме следващия по добре познатия начин. В ниския пълнеж, в средата, внимаваме отзад, захващаме бримка, затягаме тук и започваме да плетем отново ниски пълнежи цял ред. Ще се срещнем на края на този ред, за да ви покажа как да завършим отново. Макар че то е същото както и долу, но за всеки случай да го видите още веднъж и оттам нататък вече ще е за смяна на цвета. До скоро! Така, стигнахме до края на реда, последната бримка. Готова съм да я завърша отново с опашката. Вземаме ето така.
завършваме. Нагласиме. И виждате как вече височината започва да се оформя. Съветвам ви тук да си оставяте достатъчно дължина на бримките. Не се притеснявайте. Просто ако ги правите твърде ниски, много ще ви се сбие самия ред на чантата. Затова трябва да има спокойна височина самата бримка. Ами продължавайте и изплетете долния цвят или докато ви стигне опашката, като винаги може с последния ред от този цвят да увеличите и да използвате конеца, който ще отрежем от кълбото, или просто да прецените още от началото да си оставите достатъчна дължина на опашката и така да може да плетете. Ами, до скоро! Здравейте отново! Аз изплетах, виждате, 1, 2, 3, 4 реда. И сега исках да ви покажа, ако опашката ви е станала твърде къса, вие искате да имате повече редове нагоре от този цвят, може да се възползвате от края, който е закачение за кълбото, и да си изплетете с него. И изплитайки го по този начин, да отрежем. Така, тук не се притеснявайте, това казахме, ще се намести. Така, ето ни го и края закачение за кълбото. Сега за нас е важно да имаме достатъчно да може да изплетем и да завършим бримката по обичайния начин, така че и в последствие да заплетем крайчетата, за да не се вижда, така че ето такава дължина е напълно достатъчна. Ето така издърпваме. Захващаме си края, промушваме го по добре познатия начин. Така. И сме завършили изплетането с първия цвят. Сега, това, което може да направим е този край да го вземем по този начин. Този край да го вземем по този начин. Така. Да е отгоре. А този да го промушим тук, където завършихме. Ето така. И сега имаме в две съседни бримки крайчетата. Затягаме, ако е необходимо. Оформяме. И сме готови да започнем следващия цвят. Как ще стане това? По същия начин, както и с панерите. Аз ще я дръпна настрани, за да не ми пречи. Дърпваме достатъчно от новия цвят. Това е бежево. Реших, че е добре да покажем различна цветова комбинация, а накрая на видеото ще ви покажа и още една, която съм изплела и имам готова. Разбира се, който иска, може да си поръча и по-малкия вариант за чанта, който е изплитане само с едно кълбо, едноцветно. Също седи много красиво, просто е по-маничка и компактна. Ще ви я покажа накрая. Така, от втория край промушваме отново, за да си по добре познатия начин, за да си вземем бримка. Не забравяме да оставим опашка, за да може да си изплитаме краищата нагоре. Така че
Тук съм изплела 9 реда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Да, 9 са. За мен лично, ако си оставите 4, си гарантирате, че спокойно ще си завършвате редовете. А ако не сте сигурни колко точно високо иска да бъде, отпуснете малко повече. Ето, аз даже може и 5 да оставя. Сега, моя съвет към вас е: не прекалявайте с големината на тази чанта, защото все пак дъното е изплетено, а не е твърдо, не е кожено, стабилно, твърдо, и ще се изкушавате да слагате повече неща, като е по-голяма в нея, и по-тежки, при което самата чанта вече ще загуби първоначалната си форма. Така, показвам двата края, върват единия насам, другия насам, и ги заплитаме. Така няма да се налага после да крием досадните крайчета с игла. Ако някой предпочита, разбира се, може да го прави, но за мен е безмислено. Като може по този лесен начин да се справим с тях. И продължаваме. Ще се срещнем накрая, за да ви покажа завършването на първия ред. И в последствие всеки ще може да изплете толкова, колкото иска нагоре. Гледайте крайчето да ви се падне в средата. Ако това не е възможно, може да го издърпате и да го изрежете малко с ножичка, така че да остане вътре в бримката. Ето така. Внимавате да не изрежете останалата прежда и продължаваме да плетем. Така, наближаваме край. Искам да ви покажа, да не забравите да си приберете крайчето. Ето така. Да е тук отгоре. И да го заплитате между ниския пълнеж отпред и конец отзад. Така. Може да си дооформяте бримката, ако някъде. Ето така, първо изпъквате навън, и после след това с пръста може да оформите, така че да ви хареса визуално. И последната бримка, хващаме опашката. Сега малко дълга опашка оставих. Даже прекалено дълга, но пък по-добре да има, отколкото да не стигне. Обичайния начин съединяваме ги. Така. Ами това е, първия ред е готов. Може да си огледате бримките, да си наместите някоя, както вече ви споменах, ако не ви допада. Изправете си всичко, подпъхнете ето така. Ами това е, първия ред е готов. Сега напомням, там където е конеца промушваме и от края, който е сега, тъй като опашката е дълга, внимателно я изтегляме да не ни пречи. Ето така.
бримка. Дори може вътре да оставим. Захващаме от края на кълбото бримка и започваме да си плетем натам. Ами, приятно плетене, оставям ви, за да изплетете толкова реда, колкото ви харесват. И не забравяйте, наслаждавайте се, защото преди всичко заниманието трябва да е приятно. Не бъдете строги себе си. Ако нещо не се получи от първия път, опитайте пак. И приятно плетене!